над нея да се смили, към ангелите очи издигано на празно се моли, към човеците ръце простира, но няма кой да й помогне. Затова, мои възлюблени брати и сестри, като помислим колко кратък е нашия живот, нека изпросим от Христа за преселилия се упокоение, а за душите ни велика милост. Къде е привързаността към света, къде е мечтанието за привременни блага, къде е златото и среброто? Всичко е пръст, всичко е пепел, всичко е сянка. Но елате да възовем към безсмъртния цар и кажем: Господи, удостой с вечните Твои блага, преселилия се от нас, като го упокоиш в Твоето вечно блаженство. Къде са сега сродници и приятели? Ето, разделяме се, нека се помолим на Господа да му дадем покой. Какво раздяло, братя, бихме от плачите хори Дания в този час. Дойдете проче и се опростете с нея, защото в гроб се полага, с камък се покрива, тъмнина се заселва, смърт ви се погребва и сега се разделя.